Георги Марков е роден на 1 март 1929 година в Княжево. Учи в първа мъжка гимназия, а в свободното си време продава вестници в будката на баща си. След като завършва гимназия през 1946 година, започва да следва индустриална химия в Софийската политехника. Едва на 19 години, докато е все още студент, се разболява от туберкулоза, което го принуждава да прекара много време в болници и санаториуми. Именно тогава, от скука, започват първите му крачки в литературата. Първата му книга, Цезиева нощ, криминално-приключенски роман, излиза през 1957 година. Книгата, макар и да става бестселър, бива атакувана от родните критици като сензационно булеварно четиво. Въпреки критиките, Марков не се отказва от писането и през следващите години на бял свят се появява и романът «Победителите на Аякс», както и два сборника разкази и новели, публикувани през 1961 година. А година по-късно издава романът «Мъже», с който спечелва годишната награда на Съюза на българските писатели и в последствие става негов член. През 60-те години Георги Марков продължава да се отличава като един от най-талантливите млади български автори с новели като «Портретът на моя двойник» и «Жените на Варшава». Също така през 69-та година става съавтор на легендарния телевизионен сериал «На всеки километър». Когато е на върха на своята слава и популярност, започва да се сблъсква с партийната цензура, която не допуска издаването на неговия роман «Покривът». Пише и редици пиеси, повечето от които са свалени от сцената, защото са твърде критични спрямо социалистическия режим. По време на вътрешната премиера на пиесата му «Аз бях той» в сатиричния театър, представлението е спряно и пиесата отхвърлена. По-късно на същия ден Георги Марков внезапно напуска страната под предлог, че заминава за Италия, за да посети брат си, който живее там. Първо смята да остане в Италия, докато скандалът с пиесата му отшумее. Но когато през 71-а година родните власти отказват да произдадат паспорта му, Марков осъзнава, че е изпаднал в немилост и емигрира в Лондон, където учи английски и работи като журналист в българската секция на BBC. По-късно сътрудничи и на Deutsche Welle и Радио Свободна Европа. През това време в България Георги Марков се превръща в персона нон грата. През 1972 е осъден задочно на 6 години и 6 месеца затвор. Произведенията му са иззети от библиотеките и името му не се споменава в официалната българска преса и медии. Държавна сигурност започва разработката му под кодовото име Скитник. Той официално е невъзвръщенец. Животът на Марко в Лондон потръгва добре. Той успява бързо да научи английски и продължава да пише. Пиесата «Архангел Михаил», написана на английски, се играе в Единбург и спечелва първата награда на Международния театрален фестивал в Единбург. Няколко месеца преди това на лондонска сцена е поставена и пиесата му «Да се провреш под дъгата». В емисиите си в Радио Свободна Европа той разобличава истинската същност на режима на Тодор Живков. Именно тези репортажи му спечелват омразата на родния режим и го поставят на мушката на държавна сигурност. На 7 септември 1978 година, което е и рождения ден на Тодор Живков, на моста Ватерло над Темза, Георги Марков е наранен в дясното бедро с отровна съчма, изстреляна от неизвестен похитител. Писателят издъхва 4 дни по-късно в лондонската болница Сейнт Джеймс. В началото на 2001 година Георги Марков бе награден посмъртно с ордена Стара планина, първа степен, който бе поднесен на неговата съпруга Анабел Маркова. Творчеството на Марков заема достойно място в българската литература и драматургия, а неговата непримирима гражданска позиция в лицето на един опресивен режим може единствено да ни служи за пример. За съжаление за много хора Марков ще остане в историята единствено като жертвата на едно от най-странните и куриозни политически убийства на 20 век. Но като оставим българския чадър и капсулите с рецин на страна, той е един от най-талантливите и най-продуктивните български писатели и дисиденти на изминалия век.